찍어봐. 나를 찍어. 색깔이 들. 찍어래. 찍어봐. 나를 찍어봐. 잡아. 찍. не мислим просто как за Бог да прости за здравето на човека. А стига бе. Стига бе. Удри тая мачка не е наша. Стига бе. А стига бе. Цецо, удри тая мачка не е стига, наша. Бе. А стига с пламен дръсане па и ти бе. Ела за малки. Дина, стига бе. Стига бе. Моля ли се? Стига сега. Моля ли се? А стига бе, бъркав тоя нос бе. Стига бе. Стига бе. Стига бе, Викторе бе. А стига ти му иди сма на къла бе. А стига сега. Стига съм го държал този гей наръчник. За това за това! Стига бе! Време! Имате ли роуминг? Да не бидете да нямате роуминг и за това... Стига! Що така ги блъска, бигат? Още, още, още! Тук си предложил услугите! Стига бе! А, тука! Пресъни! Стига бе! Стига бе! Стига плака бе! Стига рева! Стига сега, пресъни! Стига толкова вече! Стига! Айде стига бе! И стига! Стига, ти свърши! Айде стига бе! Защо да стига? Стига бе! Стига бе! Стига бе! Не се чува! Чуваш ли какво ти казвам? Престани! Стига бе! Айде стига с тия яйца. Гледай какви неща направи на пода. Стига бе, човек бе! Стига бе! Стига бе! Ей! Не! Стига бе! Кой? Стига бе, човек! Стига бе! Не, така е! Стига! Стига! Мамата? Стига бе! Айде! Стига бе! И стига бе! Той стига бе! Няма, няма, няма! Стига бе! Стига бе! Стига бе! Дава после при... Стига бе! Стига бе! Стига бе! Стига бе! Стига бе! Бяло кученце ми подари, красиво бяло пухава! Стига! Стига! Но веднъж бе то изхвърлено, като мене е същото. Стига бе! Храниш ли се? Стига бе! Стига бе, човек! Всички сме хора на този свят. Стига бе! Но и... Но всички... Стига бе! Стига бе! Стига бе! Стига бе! Стига бе, човек бе! Моля те бе! Стига! Бабе, мистер! Ау! Едно! Стига бе! Три! Четири! Стига! Стига бе! О май гад! Стига глупости! Стига глупости! Стига вече! Стига вече! Стига наистина! Да, стига! Я съм крадам! Стига! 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 Нега обижда! Я съм ли ти! Стига! Пахай се от тук! Тия мази били! Стига бе! Имате ли козлючки? Стига бе, стига сега. Стига бе, човек бе. Бре, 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 бре. Стига бе, човек. Бре, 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 бре. Стига бе. Стига бе. Стига бе. Стига бе. Стига бе, това е в друга телевизия бе. Стига бе. Ай стига си комичи бе, давай нататъка. Стига, изправи се. Стига бе. Стига бе. Стига бе. Стига бе. Стига бе. Стига. Стига бе. Стига бе. Стига бе. Стига. Стига бе, човек бе! Стига бе, моля ти се бе! Стига бе, той е мюзика бе! Стига бе! Стига си е просто ти! Да, шеф Михал! Стига бе! Казах! Не, това бе, оригинала си е с рипката! Три пъти я пусахте вече и издържам! Абе, бе! Абе, не искам повече! Сега, снимаш ли сега в момента? Не иска, снимам! Но, че фаз, казах ли ти да не пустиш реклами? Стига! Стига бе! А, стига бе! Стига бе! Стига бе!